първите цветченца. Къде бе, къде е? Тук излезнахме на чудесна гледка. Връх Ботев, само да видя това кулата. Ево да я видиш, момче, на това. Някъде едната беше паднала преди една-две години. От вятър ли от какво? Едната кула такава. Кулаче вече кално момчето. Малко. Е, там горе има сняга вече. И там ли минаваме? Откъде да минем? Някъде по пъти можеш по обувките да посилиш. Яра тръгна. Първия сняг. Дали ще стигне по светло или не? Миналата година то траверс бехме питали да направим. Той тази бехме питали. Тази не е ваш траверс. Ето не е ваш траверс. Минахме до тия двете малките връщите. Ама от Ботев. Що бе? Кабате. Та пичка не ме дай планин чак, бе. Не знам. Столов. Може стол. О, face detection. Към дупката са, бе. Знаете ли къде е тая дупка? Не. Аз идвам за първи път тук. Не знае за път. Всъщност за втори да, ама нищо си спомня първи. Да, някъде. Знам къде да няма, къде е пътя. Трябваше да я питаме, пак ти жертва. Така, летната, след като свършим зимата. Да? Там някъде се отделя. Сигурно, тук ще я видим нагоре. Иначе се вижда на 50 км. Тук си направихме чайче.
От Ботев се разправя, че се виждало. Какво се виждало? Дунав или Бяло море? Какво беше? Имаш някакви. И то днес какво не се вижда, бате. Бе, малко не е чак толкова бистро. Внимавам. Умара няма малко. При 50 години е било това, като не е имало нищо. Да. Някакво рел, бате. Ти при 50 години имало доста голяма индустрия. Въпреки че България май не е толкова много. Да, при 50 години имало индустрия. Имало е повече от това според мен. Да. Даже гаранцията да. Малко Това няма ли? никаква индустрия. По-малко коли има. Да. Цяло било по-чисто със сигурност, да. Колко по индустрия да имamo. Два там отсреща точно ли? Да. И 3 къщи ли колко? Повече са. 3 къщи се виждат, има една малка, още една доста голяма и 3 по-малки назад, бат. Всъщност не са много по-малки. Да ги скъпа. Има и сателитни чинии, бат. Живеят хора. Или са комини, това не знам. Я, бе. О, не ме бутай от! Изгуби го! Как му пребават? Я, бе. Той изчезна. Ето. Това не ти разправям, бил малко някакъв. Точно е там също дърветата, виж ли? Да. Изглежда точно като лавина. 100% и надолу как продължава. Някакво друго е. Май трябва отгоре не има, все пак. Мисля къде? И чак световни са. Он е хъм, тук няма птичка. Да, не, аз мисля, че тук ми е дръждина. И аз и така си го представях, ама то явно е то не е хъм с системата, защото тук на птичеве си е малко рулетка, бе. Не, то няма как, то ще няма как да умеят. Поръча няма как второ така да потичиш точно ти ги. Хубаво, бате. Куцо оферта, сигурно. Мисля, то най-вероятно ще няма стане, ама ако 1000 пъти презачеш. Да, аз мисля. Ма ето, просто аз мисля, че там вече превалваме се, някакво такова. Аре, момчета, арче, нямам търпение да скачим тук на върха и да видим какво се случва. Айде. Почва обратния ефект, защото преди поне правиш шоу и не му пукаше в смисъл. Да, А сега седи едно такова, се напила, с духом, бате. Да. Нормално. Нещо, което според мен беше снижане на лева, определено и образно казано и преносно и по истинския начин казано. Так на приятели, бате, имаше нето... Защото преди беше примерно долен от една гледна точка, от друга гледна точка беше забавно и се кефеше поне. Да. А сега нито се кефи. Просто се пие. Просто да. Служебно. Така ми се стори лева, ама тогава не. Защото не беше пиян за това. Аз сега го видял скоро и аз видям какво става и как е мачата и... Нищо пише само количка. Със следващия кадър, бате. Почва от така по-големите изкачвания. Бързо мята живее. Това ще да бъде главата, като гледаш. Точно това е да получиш обърка. Бутни малко сняг, аре. По склона, бе. О, ща как порасна, мен. Става се по-голямо. Сложих котки. Тера момче. Може да се ставим раниците и без раниците го качим. Да ходиш, не е така събран, бата ми леко е така, трябва да ходиш. Другото е гледаш да стъпваш по цялата такова. Уоо, чай, тук има камъни. Не, това не е чак толкова страшно да не ходиш. Гледай да стъпваш, примерно по такова така. Да стъпваш с цялото за всички зъби, а не е само примерно на така на страни зъбите да държиш или само на така, или само на 2-3 зъба. И стъпа и... Като е много голям наклон, вече забиваш вече. Тия предните зъби, не е нужно да забиваш. Ма малко са ми малки, бата, много ми хлопат. Да, много ти хлопат, другото е хлопа ли ти? Много ти малки обувките за това. Малки са. А? Хлопат ти много, а? Да. Слой ги ти, ако искаш. Без това ми ги извади, тебе ще трябва. Освен аз ги сложа. А ти какво? Въобще не става така, ли? Еми хлопа малко и се притеснявам, мога да ги щупа нещо. Не, то няма да ги щупиш, трябва да ги използваш. Или мога да се изкрива, да я знам. Тъпо на криво. Еми, да си сложа.
правят. Много играт. Ето как се слагат снегоходките. Добре, че не е много студено и не духа вятър, защото ще да умрем от студ, докато ги сложа. Първо слагат отпред, после отзад. Трябва да ги сложиш в жребчето, да захъпат. Тази операция е тренирана на сухо До бока. и днес след природата. Добре, че времето е пансион за благородни девици. Какво стана тук много? Ето първо започнахме страничното, после горното. И сега ще може момче да изкачи този стръмен връх. Тук е костюмчето, вие изперките нагоре според мен. Аз тук не искам да се качвам тук по това, Ага. Доста е стръмно. Тук се намираме на някакъв ръб. По-добре е да минем през тези камъни и да не се подхлъзнем. Йоги, бат. Да, е. Тук се носи на ги. Тук е доста стръмно. Трябва да не стане... Трябва да си помагат с пръчки. С спасителна акция. Тук ако паднеш много ще изкапаш граница. Ти си говоря за това, бе. Тая тема вече искам да забраня. Уау, не ме бутай! О, Оператора. сори, мен. Аре, дай. Тръгваме. Тук вече става все по-опасно. Опа! Малко след такова размия се гледа тук на 3-40 км. Южния склон на Стара планина. Това виж колко ясно на южа. Някакво зелено такова долинка. Точно е това разликата. Севера юж. Севера е точно такъв. Е, по това ребро се спускам и така. Не знам аз лично. Това е северния склон. Но даже аз предполагам от тук. Има малко повече сняг. Ми директно така начерташ. Само едно виж как е цвет. Е, това пътището ли, да? Това е там.
Според мен Василевския е там. Василевския е там отдолу зад като се успои. Там долу. Това е много да си играем в тублероните. Ще изцепиме на там. Накъде чисти. Става доста ветровито. Доста яко. Ето примерно 1,5 километър надолу. И тук точно прехвърлихме Балкана. От тук нашите прадеди са минали и се заселили плодородните горно-тракийски низини. Аз съм снимал. Така. Ще се представя. Уи! Ще трябва да пробваме такива дисъка. Да, направих мътни. Пак си поръдваме. И сега. Какво стана? Ще виждам с плея да не работим. Включвам в момента на си изключваш. О, нямам батерия. Почнахме да слизаме. Гъваме. О, тук има някакви гъви на десни. Не точно на десни. Отиваме надолу и надолу. Ето там се спуснахме и продължаваме надолу. Си ходи надолу като се. Пожар.
Стигнахме до място, където има река. Трябва да минем от другата страна и сигурно, защото е пролет, тя е много пълноводна и не може да се мине. Мармота тръгна от другата страна да търси. А Дон Мит се събух. Метна си обувките и прегази. Стигнахме хижа Хубавец, където се сливат реките. Ето го големия град. Карлово.